Give it the bees, man. Give it the bees. Huh? Po kojno, be? Sorry. E se trago me cora? Чакай, сега ще тръгна. Стига да снимам. Дай, сега ще ни държи, че ще се върна. Кой набирай? Кева, кева, ми е лош. Фукли. Дай му газ, бе, дай му газ, бе. Аре, имаш Ферари, бе, дай му малко газ, бе. Уж ти фукли, бе. Ей, Ролс Ройс е чисто нов. Ей, не можна, пай. Айде напред. Айде, покрай него. Ето е новата S-класа. Thank you.